Населението на област Добрич за миналата година е намаляло с 1318 души, сочат данните на статистиката. За страната то е 42596. От 1990 година естественият прираст в региона, който се определя от разликата между живородените и починалите, е отрицателен. Хората в областта са намалели с 7,3%, като коефициентът на естествен прираст в градовете е минус 5, а в селата минус 12,5%. За страната то е минус 6, което нарежда област Добрич на 13. Позиция. Най-голямо е намалението на населението в област Видин с коефициент минус 16,9, Монтана 13,2 и Кюстендил 13%. В 7 области хората намаляват с над 10 на 1000 души. Най-голямо влияние върху броя на жителите в областта оказва външната миграция с минус 845 души, която се определя като разлика между заселилите се и изселилите се от региона. За страната този показател е минус 9329, което нарежда област Добрич на 16-то място. Всичко за училище на най-добри цени в зона Артпринт. Всеки направил покупка над 10 лева ще участва в томбулата за лаптоп, таблет или телефон. Супер зареждане за новата учебна година с модерни и качествени раници, чанти, несесери. На училище с усмивка. Зона Артпринт.